Стелата се екстерира, нещо ли може да настроиш? Не ме настройва сега. Ей ти покажа из истинска апарат как се настройва. Ай, и аз съм готов. Тръгваме. Хващаме колата. Като намериш сигнал, дай да го прослушаме с... Като това е много близо. Лютък. Тук трябва да е. По-назад е даже. Ще го видим. Трябва да си го... По принцип ги оцелвам. Ево къде? Какво видя? Аз не го виждам. Я го извади. Аз ти казах, че плюта. Еми, Цветене. Добре, че не беше на по-дълбоко за Да. Аз ти казах, тук те са бокуците от Фасунки, масло. фасунка. А при мен тук е капачка 100%. Снимам ли? Да, ще го извадя, като гледам тези стъкла тук. Нали все пак е цветен. Забравих къде. Я чакай да пробвам пинпойнтера. Давай. Е, тук е, нали? Не мога да ти кажа, аз не работя през пинпойнтер. И аз гледам на метал търсач, а никога не съм го използвал. И адмирала няма пинпойнтер. Но то пише отгоре, да ти кажа, защото някоя голяма капачка. Много голям сигнал. Да, капачка да е вероятно. Голям сигнал. Вие чак къде го да. Да не някой желязо. Може и някой голямо желязо. И големите железа ги дадат. Сега, че би трябва да изляза. Его де. Не е ли желязо? Не, е корен. Корен от бухарче. Той не е добре, че почна да го обръща. Не го връща дълбоко. Може беше пред кой? Защото голям сигнал, ама явно някой дискограм. Айде за се. Ние тук, давай. Продължай. Чакай да пуснем. Ние за кой имам Я пинпойнтер? чакай. Голямо желязо сигурно. Много голямо желязо. На 90 нещо го дава. 100% е желязо. Чакай да го видим. Само, че горната страна. Горе. Горе. Как горе? Не го ъгъл. Там някъде. Удари на хубава лопата от горна страна. Тука? Да.
Май ми падна батерията на пинпойнтера. Аз имам споко. Няма ток. Да бе, работи. Нищо не чува. А те отгоре удари на Чай е хубаво запред път. на крачолите. Ще стане брутално долу клипче, докато изкараш този така хубаво, това хубаво железо. 100% е желязо. Да бе, и аз гарантирам, че е желязо. Оу, леко. Ядем сега. Мине. Ти си б***ката, човек, той е много надълго. Я пусни твоя пинпойнтера. Да, я ще снимам. Че той почува. Оцелил съм го от първия път, що ма караш да купават страни. Не, той понякога за нощата. Дай в средата. Там е. Я дай опатата. Дай ще покажа как се Я влез, че ти си 100 кила. Ще стане работа. Като нищо да се окаже някой капачка, ама много Не висок. капачка, не много са капачка, високи цифри. Високи са сигнали. Май го закачи между другото. Не пак корени. Ага, приближаваме. Добре, чай. Приближаваме целта. Предния път капачки на 80 на 40 см, а сега. Но тук в ниското няма какво друго да е, някакво буклук. Пак купая сигналите. Ако да капайте сигнали. Той не е калпав, той просто е голям. EDX. Машината. Дълбокия апарат. Ама с малка сонда. Я да видим какво има вътре в зубката. Тук отивахме вече. Дълбоко пи нещо. 3 санта вече сме долу. Трябва да стигнем. Усещам. Тя колата поне наблизко ще го натварям. Да избием поне горивото. Какво прави? Какво прави момчето? Капачката. Брутална капачка. Пак е няма. 3 санта. Зими. Изглеждаше, че е на плитко. Тя се оказа... Да си бе махната. Капачка. Бурда. 50 санта. Без проблем. Няма да я заравим, няма. Не зарая, после трябва да Няма, купаем. че пак ще минем от тук, пак ще трябва да я купаем. Мина с EDX да го видим, че го чувам, ти си го купаеш, защото аз тук те с капачки. Добре, давай. Значи викаш хубаво бил сигнал, Назаде. Чакай, че... Назаде. Мисля, че е хубав сигнал. Кръстосване. Плитко е, да, сега ще го изкарам за 2 секунди. Малък предмет сякаш. Имаме ли ток? 3 черти, супер. Къде? Каквото е? Някаква капачка от нещо. Тук в ниското. Метална. Няма да купаем, да вървим нагоре някъде. Да, тук е бокуци. Тук те купаем ями. Много минало, ловна, ние. Винаги те става. Когато не снимаш, ловото. Аз ти казах, че хубав сигнал. Нищо. Къде? Чакай, да не го фокусира. Аз май зумнах тук. Ето го ловото. Разписах се! Ако ще кажеш с една ръка, снимам, махам, държа лопатата. Сигнал, че не. Сигнал ли имаме? Малък пак. Сигурно пак някой съчматека гледам. Я дръж да го изкупая. Чакай да видиш. Понасам ме. Плитък е тъй като гледам. Да, там трябва да е. Там трябва да е, да. Аз се на лопата е те. Какво ще кажеш?
Вземам го хващам цаката как да... Ще научи да копаеш дупки. Вече трябва да си го изкарал. Да видим сега в коя буца е. Не година. Върна отгоре, а? От сигнала като го чуеш, то се усеща, че е плитко. Ако си върна някакво лоу. Ядем се. Кълбуцата е. В ръката ти е още. Се окаже някой букук. Ето с бучка. Ето и тежи. Не е така. Голд нагет. Какво си ти, бе? Последната ще бъде. Го да е. Той трябва да е. Какво е това? Пак лоу ли? Знам, че сплескам. Сплескано. Той е оцелил от целта. Ага. Да. Добре, цветенко. Браво, Има кирия. Нищо. Как ще снимам те отгоре то? Ако имаш сигнал, кажи да долу го проверя. Желязо. Желязо. Иначе желяза има, ние къде да няма. Ето даже е по-голямо тук. Пропуква. Или е дълго. Сигналче ли? Щом не ти харесва? Доста желяза има тук. Трябва някой път, като тръгнем те да се пустим на лайв, да видим какво ще стане. Да бе, тук е много посно. Аз очаквах да има поне някоя друга монетка, нещо. Княжество България. Оп. Ето и прави с желязата. Пропуква. Иначе пък стабилен апарата, няма грешка. Вярно няма можение като на другите, ама пък си дълбок и чак и спокоен. Това ако не е гърне, край на мизерията. Няма кой да го обръща, човек, той е сигнала. Ще си имаш ли като си го купая? Голям сигнал, много голям. Ето ти телефона, пуснал съм го на запис. Хвани този момент. Всички да видят как приключва мизерията. Да, ето и гърни, вари го. И ставам милионер. При теб го обръща. Ох, какта шака. Не, че сигнал. Пинпойнтера. Работи. Удари го по-далече, че е голям. Той е голям. И го удари от 4 страни. Чакай, тук има някаква трънка, сега ще ми извади от... тук поне влиза лопата, не кът долу. Така, добре ли? Лесно ще го стигне. Влезе като дома. Въди го и голямото желязо. Това е тенекия със салтани. Мамка му. Мина покрай тенекията салтаните. Поне е цвят. Искаш ли пинпойнтер? Не. Ще караем по стария метод. Те с пинпойнтери много изнежени работи. Джендърски. Джендърски. Първата буцаля. Накарай ма пак да го направя, няма да стане. Те хвърли. Ти да знаеш сигурно е монета. О, не, патронче. Патронче, бе? Ох, котя. Учи запазен, хубав. Много запазен, тос не е стигнал целта. Само е прелетял. Добро. Добре. Не е гърне.
Те не сме се разбрали. Ето, снимай, че направо не мога. Давай. Давай този буен сигнал. На ръба го. Да, ти си на ръба, аз го хващам хубаво на 15 кг. Значи може... Ема то виж, има 5-10 см мъх. Да, ама просто че аз на 15 го хващам добре, значи може да е някоя малка монетка. Тук. Да. Удари там от двете страни лопатката и въди. Чакай. Сега играеш с пинпоинтера, кеф му е. Щом пинпоинтера го чува по-скоро, ти нещо е дребно да знаеш. Защото с тез... И той пинпоинтер е на метал по-дълбоко хваща. Не. Поне моя не е тъй. Те ли, моя е тъй. Нещо дребно. Ще направя. Тези драки тук те е малко на нинджа. Рискувате на професията, давай. Някой види да сме влезе, ще кажа тук те. Мога да снимам, ако ще да им покажа. Ето какви драколаци сме влезли. Трябва да си го изкарал вече. Да, аз ти казах, че е дребно, обаче сигнала са заслисна. Ще махаш ли сега? Усеща ли ги? Да. Някоя малка бай точно ми се струва. Усеща ли ги батките? Само на слух ги докарва. Ма не е чак толкова дълбока дисна санта. Този път ми е първият път. Чай всеки път аз. Тя може да е паднала. Не, тук е. Паднала е. О, fucking hell. Значи някоя малка с му отгоре мога да е било. Чакай с пинпоинтера да мина. Няма. Не, там след малките бучки. Тук е някъде. По-напред е. Бати шанса. Патрон. Патрон. Пак добре. Да. Лоджийски патрон. Цвята е? Явно между другото е бил тъй. Да. Този това е така. То иначе... Добре го фаш тако. Сарай, че не беше на 20 санта, 30. Сега вече сме видео. Ти го премести. Какъв ютубър си е, човек, докато... Давай, обясняй. Показвам пак намерено с... Вади той лоу и не се обясняй. Пак с CDX Pro, с Xterra Pro, нищо не става от тях. Чакай пак да видим пинпоинтера много. Ето тук е. Давай, вади го. Този големия патрон. При аз тако смисля, че не знам сега Ще видим. Обаче тук поне лесно влиза. Влиза, хубаво се копае тук. Ще го ударя от три страни. Да бе, и се дърпа към четвъртата и става хубава дупка. И после направо си я заравен. Е професионално. Както си мълчил, се. И пак е в дупката. Обърна го. Не го връщай. Ето тук в тази страна някъде. Не го връщай, ама ние дълбокото нещо. Ето път ще пусна и пинпоинтера, хората видят, че и пинпоинтер имам, не. Даже по-насам. Ръкавичките, джендърски работа са. Ама сега ще отцапаме апарата, не става. Денят пред нас бърза работа нямаме. Първо почва. Чай да разцепиме те, да им къде. Там трябва да е. То било отгоре даже. Върху какво го сложи? Ще някой сашма, значи. Днеска направо ги убиха, че. Пак лоу. Аз ти казах, че лоу. Днеска направо ги убиха ловата. Ловджиите се пазят. Гърмет даже. Сигнал до сигнала. Ето е предната дупка. Изкопахме. Ето тук. Къде беше? Чакай, че го загубих. Ето тук по-напред. Пак някой е сашма сигурно, ама. Нека да има берекет. Да не го въртят, нали? Не. Ти почна да снимаш? Добре. Ти си го отрежеш, после ще го правиш. Ти няма правя голяма дупка. Те само ще го копна, защото е отгоре. Най-вероятно и пак също. Ако почнеш да ги оцелваш вече от първия път, ще те признае. Какво става? Казах ти. Урочаса, урочаса. Не, аз знам как локализираш, заради ти ми става ясно, че никога няма го извадиш от първия път. Тя да пусна пинпоинтера, значи в стената майка му. Не, е тук отгоре някъде. Чакай. Пил се далеч от истината. Той е включен ли? Не, той не работи.
Тъй сега прой. Не, той се е преебал пинпойнтера. Май батерията му е слаба. Чакай, сега ще го пуснем. Чакай. Прой ми на обувките, има желязо. Работи добре. Сега пуснем истински пинпойнтер, какво се занимава с Не, обувките? явно. Изключи го. Явно е надълбоко е. Видя ли съм го оцелил, бе? Просто е надолу е. По-надълбоко Не е. очаквах, ама аз нямам като тебе скала за дълбочина. Сигнала силен, очаквам да е дълбок. Очаквам да е плутък. Сега ще изкараме нещо интересно. Сега че трябва да си го изкараме тук някъде. Това е дълбоко е. Остава. То CDX нещо. Чакай, че тук чак взех да го губя. Добре. Не, преместил си го. Преместил си го. Не съм го преместил. Господин Пойнтер, включен ли? Точно стата с пинпойнтер. Как ти там е? Там е. Ми удари лопатката, бе. А? Какво става тук? Той. Не ти как да се дърпат олигофрените. Чакай, аз ще го... Добре. Чакай. 20 санта дълбочина, еш. Тук трябва да е. Дай да го видим. Там ли? Ама не, провери по аз не съм сигурен. Още по-надълбоко. Не трябва да дариш хубава лопата. Дай да ударим още на лопата. Свърши тока на телефона. Ай, отиди 2 минути клипом. Забият... Не назваля, бе. Чакай да ще разширя, защото не мога да бракна навътре. Разбрахте какво искаш да кажеш, ама. Чакай да вкараме една хубава лопата като хората. Ще стана... Ти да знаеш сигурно някой капачка тук, ама дали може да... Вадил съм, да, тук в този край. Да. И тако съм вадил. Ма вече би трябвало да си го извадил. На този дълбочина, ако няма... Чакай да. Какво стана? Още и вътре. Дърпай. Той е тук някъде в ета стена. Чакай да ударя от другата страна. В тази стена е. Ама е пак долу. Долу го дава. На 30 санта. EDX Pro се разписва. Сега вече. Какво се разписва? Аз И сега той е един Ауреус. хвърли водата. Разгеле, бе. Оцелихме го, бе. Кости. Платинка има. Катарамка. Катарама, да. Чуть-чуть на таква дълбочина ли го фана? Това 30 санта го изпука, бро, бе. Даже виж има си и той. За закопчаването където. Медна катарама. Ага. Бро, бе. Има даже е гравирано отстрани, ама то сега е мръсно, не може да се види. Тя е счупена, тя сигурно не може някой друга част вътре, или тук се счупа е паднал. Добре, Бро, на 30 санта го излупа, кой искаш повече? Чук. Бро. 5 минути вадене. Изпотих се.